Аз съм Хобот. Най-добрият робот в света за почистване на стъкла. Но чисти всякакви гладки повърхности. Дори да нямат рамка. Говори български. Това е Леги. Той също говори български. Той е картограф. Чисти умно и където му е позволено. Ами е пода с цели 900 търкания на мопа в минута. Въртовчет ни от Италия. Луиджи. Хем красавец, хем може да коси дворове. От 200 квадратни метра до 20 декара. Капитан Немо е истинска фурия във водата. Робополис. Ние сме вносителят на най-много марки и категории роботи в България.